Как да се справим с разрушителните бедствия? 2025 Бог отправя последния си призив към теб. Светът е в хаос, войните и бедствията зачестяват. Американският пророк Бранхам предупреждава: природните катастрофи и военните конфликти ще се ускорят. Тези видения са последният Божи призив, който подготвя хората за неговото идване. Това ни кара да се замислим. От войната между Русия и Украйна през 2022 година до конфликта между Израел и Палестина и нарастващото напрежение в Азиатско-Тихоокеанския регион, не е ли вече запалена искрата на Третата световна война? Днес ядрените, биологичните и химическите оръжия стават все по-многобройни, а ако избухне мащабен конфликт, последствията ще бъдат катастрофални. Как да се справим с този страховит сценарий? Остани за 2 минути и ще получиш добрата новина, която може да промени съдбата ти. Преди 2000 години Господ Исус вече предупреди: и ще чуете за войни и за военни слухове. Но внимавайте да се не смущавате, понеже тия неща трябва да станат. Но това още не е свършекът, защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство, и на разни места ще има глад и трусове. Днес тези пророчества се изпълняват едно по едно. Войни, глад, пандемии и земетресения стават все по-чести и разрушителни. Тези бедствия са Божие предупреждение към един греховен свят и същевременно зов към онези, които искрено търсят Бога. Краят на света е близо. Не се привързвай към суетата на този живот, а се върни при Бога. Като Божие дете, тази вест е за теб, не си тръгвай. Бог казва: който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. Самият Господ Исус предсказа: а когато дойде онзи, Духът на истината ще ви опътва на всяка истина. Това означава, че в последните дни Бог ще разкрие истината, за да очисти и спаси човечеството, като го води по пътя към победата. Само ако приемем истината на Бога в последните дни и живеем в истинска вяра, можем да оцелеем сред войните и бедствията. Бедствията в края на времето са изпитание за душата. Бог търси онези, които ще чуят Неговия глас и ще се подчинят на Неговата воля. Не се колебай повече. Бог те зове за последен път, не чакай докато стане твърде късно. Ще хванеш ли последния шанс, ако смяташ, че тази публикация ти е била от полза? Натисни харесвам и я сподели, за да може повече хора да получат Божието спасение.